става. Ще става. Чакай малко, че тая аларма... И такъв и въпрос, съм ще се надъхал в 4:30 сутринта и ни вика, айде сутринта ще стане, тичаме да го изненадаме. Как пък не? Къде си, бе, надъхан? Да ти съгнат идеите, Ивайло! С Бобката с нощи, за да спознаваме отпушването на нашата тоалетна, си купихме лютеница и хляб. Намазаха по 2 филии преди да легнем, така да се почерпиме, защото от, Сега пак я запуших. от това толкова изсъднало ядене, понеже яденето е... Яденето след малко. Да, и все пак тоалетната беше запушена цял един ден. Това е последния ден от лагера. Всички са отвън си тръгваме след половин час максимум. Чувствам се изненадващо добре. Голям номер ми изкорих, аз очаквах тук да имам месо, да си хапвам картофки, всичко да бъде много добре, да имам магазини навсякъде. Обаче бях много дълбоко разочарован. Най-близкият магазин е на 2,5 км от тук. Храната така бяха направили, че как да ти кажа, в смисъл колкото да оцелееш. Може би на глюкоза пак ще да оцелея по същия начин. Имахме проблем с томасите си. Аз и моят съквартирант запушихме тоалетната на третия ден. Аз съм много благодарен на Гош и на неговия екип за това, че ме поканиха. Благодарен съм на всички тези деца, които ми показаха ми много неща. Показаха ми какво е уважението към танца. Като цяло имам уважение към всякакъв вид изкуство. След музиката това е второто изкуство, което аз най-много уважавам. Аз съм вчепатлен от цялата тази концепция, която са сътворили хореографите. Почувствах се много различен тук. В смисъл, цяло лято изкарах на морето. Бях на много купони винаги с големи възрастни хора, които вече, как да ти кажа, в смисъл, видяли са реалността в живота и са станали твърди. Винаги се пазиш от човека, с който комуникираш. Винаги поглеждаш зад гърба си и внимаваш да не би да те нарани, да те нападне, да ти разбие сърцето, докато тук видях една друга обстановка. В смисъл, върнах се много години назад и видях, че тези всички деца са, как да ти кажа, те още живота не ги е смачкал, разбираш? В смисъл, за миг аз се почувствах дете и се радвам, че бях на този лагер. Дано това да не е последния лагер. Със сигурност съм свалил 3-4 кг за тази една седмица. Ако сам бях решил да си направя някакъв режим и да се опитвам и да спортувам и да правя режим, особено с храната, нямаше как да стане, понеже живота ми е много динамичен и няма как да го направя сам. Може би нямам достатъчно стимул и някакъв мотив. Тук мотива го имах. Също мога да кажа за дивна, благодаря и за яката изненада. Поизмръзнах, на другия ден цял ден ме болеше корема, на никой не съм казал. Лично мога да кажа, че бях много обогатен от уъркшопите и от танците. Като цяло мога да танцувам, много хора са ми го казвали и хореографи. Имам някакви възможности, но хореографии много трудно уча. Може би тук съм седял 3 пъти до края и се опитвах да науча нещо и се потънали като животно. Не се получава и не се получава. В смисъл, много е трудно това нещо и аз мисля да наблегна. Тези хора ми показаха, че с много труд и упоритост можеш да постигнеш много неща. Бях много докоснат от всички деца тук. От големите също, от начина по който Гош си възпитава хората. Благодаря ти, Гош, за мене беше голямо удовлетворение да бъда на този лагер. Не знаех, че има такива неща в България, не знаех, че не те познавах допреди това, не знаех, че си човек с такова мислене, че си толкова креативен и че искаш да научиш младите хора в България на нещо. И който не е бил на този лагер, не знае какво е. Ако можете, хора, елате. За мен това беше
един рефреш и преминаване от лятото към есента. Мисля, че сега е нашето време на младите хора в България и мисля, че ние може да го постигнем. Ивчо, обичам те като брат човече. В София се сякохме една седмица преди този лагер и той имам вика една оферта за тебе. Искаш ли да дойдеш с нас на лагер, да те снимаме, да направим едно реалити? Помислих 2-3 дни и когато му казах, той нали, окей, правим го, бейби! Благодаря ти, човече, сериозно смисъл, радвам се и теб, че ти е в моя живот, както и всички участници на този лагер. Изключително съм щастлив и ще бъда още дълго време от това, че прекарахме заедно тези 6 дни. Аз за себе си равносметката е, че наистина някакси с този лагер стигнахме до едно съвсем ново положение. Благодарим ви и отново за всички усилия във всички отборни игри, във всички шоа, във всички воркшопи, във всичко, което ние искахме от вас през изминалите дни. Беше удоволствие за мен да играем този лагер и да ви правя всички щастливи. Благодаря ви! Не можете да си представите какво удоволствие да работим с такива хора като вас, да виждаме това, което успяваме да предизвикаме у вас, реакциите ви, усмивките ви, енергията ви, това, което се генерира за 6 дни, само за 6 дни. Най-голямото нещо, което мога да намеря в сърцето си, което мога да ви кажа, е благодаря ви. Много съм благодарен на Иво, че ме покани. Аз си му казах, че си го обичам, много ми е близък. Благодаря на Гошче. Но много съм благодарен, защото не очаквах, че такива неща в България се правят, смисъл. Не го познавах допреди това толкова добре, мисленето му и така нататък. И радвам се, че е видял нещо във вас и че иска да ви научи нещо добро. Направо съм впечатлен. Тъпото е, че днес се сетите, тръгваме си и гадната реалност ще ми смачка така. Но радвам се, че бях с вас. Сериозно ще ми е много тъжно сега, като си отида. Искам да благодаря, че ми позволихте да бъдем заедно с него при вас и че се държахте с нас като с равни, което е уникално нещо. Заредихте ни за много нови парчета. Абсолютно, да. Толкова съм зареден, че сигурно следващата половин година ще мачкам. Нещо, което ще им влияе на тях двамата в творчеството им, то това са точно тези частици, които прехвърчат между вас, от които са взели и те. Абсолютно. И така, просто страхотни сте. Благодаря ви. Ей, настръхваме хора.